След като майката на Шарлин я обявила за изчезнала, полицията веднага дава публичност. Снимката е била във всички вестници. Била облечена с черни дънки, черни бутуши и черен пуловер с паети. Още в самото начало родителите казали на разследващите, че в последно време не са били в добри отношения с детето си. Към онзи момент на Шарлин е било забранено да излиза, защото тя била от онези деца, които искали да пробват от всичко и възможно най-бързо, ако може сега на момента. След като нейните родители забранили да излиза, тя си намерила начин. Спряла да ходи на училище, бягала от училище, за да излиза. И затова тя била освободена за неопределен период от време. И доколкото аз си спомням, в България нямаме тази практика детето да се освободи за неопределен период от време. Не съм сигурна дали сега може да има, но когато аз уча в България, при нас не беше така. При нас или те изключват, или не те изключват. Имаше първо предупреждение, второ предупреждение, но в Германия знам, че също не е така. Тук също може да те освободят след второ май предупреждение, не съм точно сигурна, но те освобождават и ти реално не знаеш кога ще те извикат пак на училище. Но в същото време си длъжен по някакъв начин да си наваксваш с материала. Но когато освободили Шарлин от училище, тя вече имала още повече време. Още повече време да се излиза, още повече време да си прави каквото си иска. Родителите й признали, че още когато Шарлин била на 13 години се отклонила от правия път. Но те не знаели защо. Самите те казват, че Шарлин може да е изчезнала заради съмнителните си приятели и допускат, че може би Шарлин е избягала при някоя приятелка. И така полицията започнала да разпитва приятелите на Шарлин. Но всеки казвал нещо различно, всеки казвал друга версия за нея. И още тогава от полицията разбрали, че нейното изчезване не е просто